има ли? Петко Майвана! Браво на красотката! А сега? Музиката ще се храни съпруга, да видим как ще го храни сега. Ще му даде малка торта. Браво! Обаче пуст! Значи, вижте, забелязах, че много е оправен. И точно така беше с това, с плохта. Бързо се оправя. Браво! Продължава се е много оправен. И ще се оправя в живота, нека Бог да го пази. Ще разсърдиш будката! Айде, малко, аплодисментите, няма ли за мълченство, бе? Нека да се обича. Супер са! Най-хубавите младоженци! Тази вечер имаме тук кукла Барби, с лицето им, на лицето има доста кукла Барби. Дайте нещо да се обърша. Сега моля ви, искам тортите да се пуснат по масите. Дайте един хубав кючек сега, за кръстниците и за младоженците. И след това ще почнем даряването. Борие!